Компанията, оператор на словашката газопреносна система Еострим, планира да построи газопровод от Словакия до българо-турската граница, съобщава руската агенция Новости, като цитира братиславското интернет издание В Енергетике. Според предварителните планове, проектът за газопровод Еостринг, който компанията иска да построи, може да струва 750 милиона евро. Тръбопроводът ще започва в словашката газокомпресорна станция в Велке Капушани на границата с Украйна и ще свършва на българо-турската граница, пише изданието. Още преди коледните празници компанията планира да представи проекта за новия газопровод на Словашкото министерство на промишлеността. Предполага се, че около половината от трасето ще включва вече съществуващи тръбопроводи. Очаква се строителството да продължи 3 години от момента на решението за започване на изграждането на газопровода. Еострим вече търси партньори за новия проект. Поканени за преговори са представители на операторите на газопреносните системи от Румъния и България. Планира се да бъдат привлечени и работещите вече на румънския пазар, френската компания Gaz de France и австрийската OMV. Руско-турския газопровод, който президентите на двете страни Владимир Путин и Реджеп Таип Ердоган анонсираха, ще се нарича Турски поток. Това съобщи турския президент Ердоган, уточнявайки, че наименованието е било предложено от Путин. Проектът бе анонсиран на съвместна пресконференция на 1 декември по време на визитата на Путин в Анкара. По предложение на президента Путин решихме, че новият Южен поток може да се казва Турски поток. Тръбата ще минава по дъното на Черно море от Русия през Турция до границата с Гърция. След реализирането на проекта, Турция и Европа ще могат да получават толкова газ, колкото им е необходим. По този начин Турция ще стане енергиен разпределител за целия регион, заяви Ердоган.